Нашият град има потенциал да развие икономическа зона с индустрии на бъдещето. Можем да постигнем по-висок икономически растеж, повече и по-добри работни места, по-добро качество на живот. За всички. Ще направим София център за иновации и нови технологии, привличайки високотехнологични компании, инвестиции и таланти. Виждам нашия град като иновативния център на Югоизточна Европа с икономика базирана на знанието. Гласувай с номер 85.